утро, Жаров. Всъщност намирам се в клуба за взаимопомощ на асоциация Свободна Сирия. Преди няколко месеца сирийците, които са в България, основаха това място, за да си обменят информация за своите близки в Сирия и за това, което се случва в размирната държава. Както знаете, заради гражданската война там, комуникацията с хората, които се намират в Сирия, става изключително трудна. Тук хората от клуба помагат и на сирийските бежанци, които успяват да стигнат до България. Тук идват и християни, и мюсюлмани, държат отбележа, защото Сирия това е държава, в която живеят много религиозни общности и всички те обаче са обединени в скръбта си, защото всеки един от тези хора тук има близки и роднини, които са пострадали най-малко или дори в повечето случаи и загинали, като са станали безпричинна жертва на насилието на режима на Башар Асад. Искам да ви представя Линда и Емили, които са всъщност Емили има и български корени дори. Те са християнки, майка и дъщеря. Прекарали са целият си живот в Сирия и идват от град Хомс, където се водят едни от най-жестоките размирици. За превода ще ни помага Асхара Омар. Добро утро! Кога дойдохте в България и какво преживяхте, за да стигнете до тук? امتى جيت على بلغاريا وشو عشتوا من وقتها لهلا؟ لا من وقت اللي هربتوا. От 3 седмици сме дошли от Сирия. Преди 3 седмици, нали, успяхме да дойдем. Аз съм от град Хомс, от старията част на Хомс, която е обсъдена в момента. Преди, нали, беше столицата, аз съм чу, столицата на шегата, а сега е столицата на революцията. Преди година и половина излязоха хората в мирни протести, обаче, за съжаление, посрещнаха с убийства и арести. Много приятели имам още в затвора досега. За какво най-често ги затварят? За каква причина? Шо събъб раиси لاعتقال. Арестуват ги само защото излизат на протести против властта. Даже отскоро също от мои приятели са ги арестували, защото е останал само в старата част на Хомс, а не е избягал. Значи те арестуват ги само защото са останали там и са ги смятали, че те са подкрепили революционерите. Линда, има ли да ни разкаже нещо? Тя с нейните приятели поддържали връзка? Всъщност Линда е трябвало да завърши гимназия миналата година. Тя е на 18 години, но заради гражданската война се е наложило да прекъсне училище в последната си година. Там. Не е гражданска война, революция. Добре. Да. Тя има приятели, които работят в червения полумесец. Дори колите на червения полумесец също ги обстрелват. Вместо, нали, властта да ги пази, те напротив унищожават ги. Има ли приятели, които са пострадали от... Да, точно това казва. Нейни приятели са работили в червения полумесец. Само защото помагат на хората, те ги убиват и ги стрелят. Даже има много приятели, които са починали, загинали, дори и деца. Вие защо чак сега се решихте да дойдете тук в България? Дори имате и българско гражданство. Вие, майка ви е българка, нали така? Мислихте, че нещата ще се оправят или? فاكرين كنتوا انه الامور تتحسن. Просто ние се изненадахме от жестокостта и престъпността на тази власт. Дори не можем да повярваме, че това може те да го направят. И за това имахме надежда и за това оставахме там, да се оправят нещата. Разбрах, че сте преживели един много тежък Великден тази година. Разкажете за него. بتعرف انه عشت عيد فصح كتير قاسي. احكي لنا شيء عنه. Хомс трябва да знаете, от 5 месеца я обстрелват постоянно, без прекъсване, без ток, без вода. Дори храна, залък дори не влиза там в този град. Хората, които са извън Хомс, които са излязли от старата част,
от Хомс живеят в момента в училища в много плачевно състояние. Вчера властта ги е накарала да излязат от училище, за да може, нали, уж пред света ние почваме учебната година. А това според нея е много опасно, защото може да станат пак касапници за тия хора. Да преминем и към Мохамед. Мохамед Хедър е в България от 15 дни и е успял да избяга от войските на Башар Асад. Всъщност той е бил зачислен в армията веднага след като е завършил висшето си образование. Как успяхте да се измъкнете от там? Киф Едър тахруб ноник. Много е трудно бягството. Платих много пари, за да мога да взема отпуска. И тогава намерих начин да избягам. Какво представлява сирийската армия? Има ли много... Какво е въоръжението и до къде има капацитет да стигне всъщност? نظامي طبعا وإذا في عندهم أسلحة كتير ولوين قوتها. За оръжията нищо не мога да кажа. Проблема е там убийствата. Значи войника е длъжен или да убива, или го убиват. Това е положението с две думи. И отцепването от тази редовна армия е много трудно. Имате ли свои познати войници, които ги сполетява тази съдба? في عندك رفقات جنود اللي قتلوهم لأنه ما رضيوا يقتلوا. Да, има двама. Какво се случи с тях? شو صار معهم؟ отказаха да стрелят. Убиха ги. Въоръжената революция почна в Хомс след мирните. Борбата е много жестока, тя не е равностойна и тя просто е наложена на народа. Аз искам да попитам и Мохамед, още какви са настроенията сред самите войници? Казвате, че ги задължават да убиват. Има ли много хора, които мислят като теб и всъщност как се справи армията с инакомислящите? والجيش كيف بيتعامل مع هدول 70% от армията, от войниците, редовите войници искат да се откажат. Но ги е страх за роднините, за родителите и за себе си. Как се разправи армията с тези, които избягат? كيف بيتصرف الجيش بهيك حالة اللي بيهربوا. Той казва не армията, а държавната сигурност веднага отива при роднините и родителите. Ти поддържаш ли връзка с твоите роднини? Какво се е случило с тях? Знаеш ли? Ахлак? Да, има. Сарши мао? До сега няма нищо. Но очаквам всеки момент да ги нападна. Дано наистина, дано нищо не им се случи и всичко да премине добре. За финал Линда иска да ни изпее една песен, която сирийците пеят по площадите, когато излязат на митинг. Линда, ти си. جنة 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 إيه والله يا وطننا جنة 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 إيه والله يا وطننا يا وطن يا حبيب يا أبو تراب طيب يا وطن يا حبيب يا أبو تراب طيب حتى نارك جنة. Благодарим ти, Вера. Благодарим ти за това пряко включване.